Прекрасни новини за България. Това видео е шега, абсолютна шега и не го споделяйте никъде, нито го харесвайте. Като православен християнин, особено от региона, в който е Рилски манастир, аз съм много добре запознат с житието на свети Иван Рилски, покровителя на българския народ. Свети Иван Рилски много пъти е спасявал както Рилския манастир, така и българския народ в тежки времена. И сега напоследък чудесата на свети Иван Рилски и на месата му започват да се забелязват твърде много. Ето тук едно журналистическо разследване. Накратко, журналистите твърдят, че в схема за корупция и източване на земеделски фондове стадото на Рилския манастир е пречело да се откраднат едни пари, затова шефа на БАБХ, Българската агенция по безопасност на храните, е изпълнил поръчка да унищожи стадото на Рилския манастир. Така се твърди в тази статия. Сега, какво стана внезапно с доста младия директор на БАБХ, се вижда от новините. Не само този случай, многократно, шегувам се, нали знаете, е показвал намесата на свети Иван Рилски в съдбините на България. И сега в този тежък момент на България, когато се унищожава българска валута, която е по-стара от един век, когато се игнорират 20 и няколко години стабилност на българския лев и се аргументира с някакви неща, станали преди повече от 20 години, защо трябва да се унищожи българския лев, трябва ние всички българи да намерим кой е този, който е успял да излъже тъпите евробюрократи и да ги накара да сложат на монетата от евро ликът на свети Иван Рилски. Този човек трябва не да бъде герой на България, трябва да бъде 3 пъти герой на България. Защото българинът, който е излъгал тъпите евробюрократи да сложат свети Иван Рилски на българската евромонета, мисля, че трябва да получи орден Стара планина най-малко. Защото това нещо да вкарат свети Иван Рилски в евромонетата, това нещо ще бъде края на този заговор. И разни убийци на лева, като Бойко убиеца на лева, ще отговарят пред свети Иван Рилски. Разбира се, че се шегувам. Вие да не си помислите нещо друго. Това е хумористичният ми канал и аз много обичам да разказвам вицове.